Днес се намираме в квартал Стрелбище в 35-та ясла Вълшебство. Какви нови вълшебства се случиха тук? 3 нови корпуса построихме, напълно обзаведени са помещенията, 8 нови детски площадки, изцяло обновен двора, санирахме и старата сграда, така че 160 семейства от есента да могат да доведат своите деца в очакващите ги нови сгради. Освен Стрелбище, изграждаме сгради в цяла София. Ръководителя на програмата за изграждане на детски ясли е заместник-кмета господин Барбалов. Какво още се случва в другите квартали в София? Строим 6 нови сгради. До края на годината поне 4 трябва да могат да се използват. В момента се намираме в район Триадица. Най-близката е в квартал Иван Вазов, където също се строи нова детска ясла. В квартал Лозенец, в старата част, строиме също нова детска ясла. За колко групи е тя? Там е за 2 групи. Това е също един от най-натоварените. 40 деца в Лозенец 40, ще имат места? Да, и още 40 в квартал Иван Вазов, в район Триадица. В Красна поляна бяхме на проверка преди време. Докъде сме там? В Красна поляна сме силно напреднали. Там 51-а самостоятелна детска ясла. Строим нова сграда, 2 групи. Обект е пред завършване. Голяма детска ясла строим в район Люлин. Там са 4 групи. Там ще имаме най-голямата самостоятелна детска ясла на територията на Столична община за над 10 групи. В Люлин всъщност изцяло решаваме проблема с недостига на места в детските градини и в детските ясли. Красно село вече е въведена в експлоатация, може да се ползва. Нова сграда към 31-а самостоятелна детска ясла за 2 групи. Истината е, че хората очакват от нас резултатите. Първо ще чуват всякакви обещания. Тук говорим за резултати. 320 семейства ще могат да заведат своите деца в новите сгради, които строим.